Да, едно горечиво, сега втори път. Лайкам за познанството, готово стига. Те хареса ми? Е, момчета, апони ми? Само ли те е фейк? Мазно е да пина, бе. Пини, бе. Момчета, само леко се приближете към Бойко, а така да оформим ти една лека редичка. Добре? Айде, кой каза? Здраве. Ако трябваше го повторим, пак ще се върнем. Абе, викам, трябваше да взема нещо. Казваме като вече червената точка да правим нещо. Да правим. Вид ли червена точка на снил? Да, много хубаво. Вие кантураж обаче никой не го подсеча. Нищо е. Трябва да има по-скоро. Казваме да е кълобо. Сега ще приемете ли да не станете хумове? Момент да видя. Добре. Приемам. Ние празваме. Това ли гледаме? Да, викам да не ми давам само кутия. Ще се разплача. Така ще стави по-зрени. Бойко тук си като във вас, нали? Ето, нали, мъженица трябва по традиция да... Истината е, че след сватбата аз се нанасям тук. Те отиват на мен. Те отиват на нещо по-големичко, така. Да пуснем телевизора. Що? Новините ли ще гледаме? Да, да. Вие какво става? Те същи като вчерашните. Мерси! Няма! Зази за после. Стали, просто комата като свидетел трябва също да разпише. Значи ти нямаш задължения, задълженията са само към съдата. Той се съгласил, така че няма проблем. Комата като свидетел, да, комата като свидетел. А сега, но това на тебе го връчваме, нали? Задълженията. Фотографа да явам се да си знам. Гледа, малка сема, се очудвам, че идват. Аз не ги очаквам по принцип. Аз обаче нищо не видях от горчиво. Горчиво! Горчиво! Чудесно! Мислито е малко горчиво. Кока за кок. Как да ни... Горчиво! Пак не ще има ли още ли да? Не излизане, пак горо се! Има тук останало нещо, така право ове. На мен ще ми трябва ти за ръченицата, за ще остава. Сватба! Сватба е! Той е така 20 минути. Аз покрили, тя страшно. Друга сезонна игра на волята са там. Че колко стоиш те? Да, и мърдай вече. Ай втори туба, ай втори туба. Лапа работи, камера работи. Гъди, гъди. Да поиснава най-вероятно ще изпълнява. Чакай. Ай, върти. Ай така, усмихната, щастлива, точно така. Добре, дай им дай на обратно пак. Не, бе, ще го си. Ами, за да не се зави свят. Да, да не се. Аре, още веднъж. Аре, паташ. Щастливо върца. Ще танцуваме двамата. И аз и ти. И когато. И аз знам точно така целувка. Си дайте. Стига ще се изядете. Стига, стига. Ей, ако прекаляти. Толкова любов очаква зимата сега. Това е така. Това е така. А така, гушница е така, лекче. Лекче.
Да, ама аз те виждам, че ако искаш да съм гостиста. А, тя ги появи на ясно. Да, да, да. Гледайте в бъдещето, ако искаш. Да, гледайте в бъдещето, не. Не гледайте в бъдещето. Гледай сега! Не, минете, минете. Само да поверят. Само да поверят, да. А така. Ахой! Айде! Ай, чао! Чао, пътя! Подари го, целния. Ще можеш ли да откъсиш? Айде! Свече дай сам, нещо. Точно така, подето се целуни я сега, цунка е, точно така. Е, така. Айде за ръчичка и си вървете. А така, целува от време, добре. Бъди романтичен. Бъди романтичен. Време на време. Я ми помахайте малко, е. Я му помахайте малко. А така. Младженце, аз са целунат малко се. А, какво ще така? Айде, стига, стига! Дай пай, дай пай, дай ма, тяга, тяга, тяга! Push it, push it! Дърпай, дърпай, дърпай! Ама, Борис, ти човек се едно кажа скейтборд. Ай, малко тяга и чува, човек! Ма ти, виждал ли си го? Шу! Шу! Тя е легко, а? Дой, тук му ще ремей хвала. Дай, малко! Оле, майко, я е! Айде, давай, давай! Я се дърпай ти нещо, я се дърпай. Но от третия път ще се случат нещата. Не, не, не. Пат, пат, я да пробваме сега. Сипете си по едно питие, булка да подкарава менчето. Не е дефектно, много си е хубаво менчето. Просто трябва да вкараш малко повече злоба. Спортна злоба трябва да има в ритенето на менчето. Айде. Аз като ви казвам, че нещата стават по някакъв път, трудно не е случайно.